Сега да видим дали е излюпила. Нямата една от немите патици. Би трябвало днеска да излюпи тя. Шошкуци. Направете път. Лилава няма. Няма да те видам. Чакай. Две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, тринайсет, четиринайсет, петнайсет, шестнайсет, седемнайсет, осемнайсет, деветнайсет, двайсет. Има яйца на излюпени. Браво. Много сладки. Айде, връщай се при тях, айде. Леко ще ги смачкаеш, мама.